Днес ще ви представя една копривена супичка. Запържването на лука. Няколко скелитки чесън, копривата. Дометено пюренце. Червено пиперче. 2 лъжици брашно се запържва, след това се сипва топла водичка. След това малко нарязани картофки. След това фиденце. Накрая една застройчица с кисело мляко и едно яйце. Ето я вече готова топ бомбата против COVID. Копривена супичка. Да ви е сладко!